Наскоро ви показахме как майки с детски колички, в случая от Благоевград, възроптаха срещу дърветата. Повърхностните им корени така са набраздили тротуара, че те не могат да минават по него. Сега и от Русе идват подобен сигнал от центъра на града. Да видим какво решение ще намери общината. Включваме на живо Роман Сушков. Здравей, Романе! Всъщност това е проблем типичен за цяла България. Здравейте, привет от улица Муткурова. Ние сме в идеалния център на град Русе. Точно зад мене можете да видите една бърза илюстрация на проблема, за който става дума. На някои места, може би на доста места, където дърветата са по-стари, по-мощни, корените са избили и са повдигнали, изкривили плочките. Искам да ви кажа, че и вие може да прецените, че от тук едва ли може да премине спокойно, да речем майка с количка. Така, сега отивам към нашите събеседници. Първо към господин Цонев, Цветелин Цонев, който потърси и нашето съдействие, доколкото разбрах. Не за пръв път, господин Цонев, негодувате от състоянието на тротуарите. Ами да, здравейте. Специално за този тротуар, който тук пред офиса е абсолютно препятствие за преминаването. Стая свидетели не един път на паднали хора, които се спъдат в корените и в тротуарните плочки. Жените с колички, майки с колички, просто е препятствие преминаването. Минават между колите на улицата, минават друга страна на улицата. И общо взето е доста опасното преминаването специално на този тротуар. Аз съм пускал не един сигнал за разрушени тротуари из целия град. Към настоящия момент долу горе не се е случило нещо, кое знае какво в тази връзка. За жалост, вие споделяте мнението на доста русенци за състоянието на тротуарите в града. Казахме си преди ефира, че дори нови тротуари на 2-3 години са в окаяно състояние. Да, да. Дори има места, където бяха ремонтирани тротуари частично или напълно. Тяхното състояние в момента е доста критично. Дали изпълнението е такова, дали майстор рука, не мога да кажа, но са доста тежко състояние. Може би защото спират превозни средства, които зареждат магазини. Сега нашия оператор ви показва и част от, как да се изрази, от ремонтните дейности по водния цикъл. Може да си представите, улицата е затворена. Допреди малко тук трещяха всякакви машини. Едва ли щяхме да направим спокойно нашето включване, ако не проявиха приятелско отношение работниците и не спряха тези машини, за да можем да се чуваме и да се разбираме. Сега след господин Цонев ще говорим с професор Любомир Владимиров, който е директор на дирекция екология и транспорт. Така, добре, имате ли сигнали, колко сигнали имате, как реагирате в общината? Сигнали има постоянно. Общинско предприятие комунални дейности има план-програма, по която работи. Бюджета на това предприятие е 4 милиона, годишния бюджет. И този бюджет стига за до някъде, така да се изразя. Искам да напомня, че през 2021 година община Русе създаде допълнително звено към комунални дейности за поправка на тротуарите в града. Съвсем наскоро община Русе изтегли един заем, дългосрочен, който е 12 милиона лева, който заем е предназначен за единствено за ремонт на улици и на тротуари. В момента текат проектантски дейности, проучват се състоянието на тротуарите и на улиците в града, ще бъдат ремонтирани до 30 улици изцяло на стилката заедно с тротуарите, но имайте предвид, че трябва да се извърши и проектантска дейност, която ще отнеме време. Ето сега виждате какво е състоянието, показахте преди малко, на тези дървета и на тази инфраструктура, която е поне на 50 години, може и повече. Нашите експерти от община Русе, отдел екология, ландшафтните инженери, ще преценят всяко едно дърво. Дали какво е състоянието му и дали подлежи на обработка или на премахване. Сега, това е големия въпрос. Аз не разбирам, но това са големи дървета. На всички места корените на големи дървета са изкривили, увредили тротуарите. Има ли начин архитектурно решение или друго тези дървета да не бъдат отсичани, да бъдат запазени тротуарите? Има чрез препроектиране. Ето тук може да покажете на зрителите на БНТ, примерно прилежащите пространства към блока, как са оформени в градинки,
състоянието на улицата след ремонта, който виждате. Ние сме в момента на строителна площадка в края краищата, ремонта на ВИК Русе. Но, разбира се, след препроектиране могат да се и запазят и дървета, и да се направят тротуарите в нормално състояние и нормална придвижване на гражданите. Нашите зрители, предполагам, вече са видели картина от една друга улица в град Русе, където има подобен проблем. Там обаче място няма. Аз си представям, че тук сега в тези градинки може да се направи някакъв обход или пък да се разшири тротуара. Там, където няма място. Ще гледаме да запазим и дървеците и да има проходима инфраструктура. Защото знаете, че има и граждани, които ще кажат защо махате тези дървета. Въз основание на какво? Така че ще гледаме да запазим и зелената система на града, с която се гордеем, разбира се. Русе е един от най-зелените градове в България. И това е нашето богатство. Нещо като срок, някаква визия за бъдещето, за предстоящото. Със сигурност, след като свърши ВИК проекта, в момента ремонта, тогава ще бъдат направени корекции и на тази улица, и на още 30, както казах. Както и да не забравяме, че още 6 милиона лева са отделени за още 4 основни улици в града. Плиска до Ростол, Солун, които ще бъдат отново, за съжаление, след ВИК цикъла, ние трябва от общината да ги направим и да ги изградим наново. Това е една друга голяма тема. Доколкото се сещам, някъде средата на април трябва да приключи водния цикъл, или? Силно се надяваме това да стане. Приемателните комисии от община Русе работят. Не се допуска недоглеждане, не се допускат недовършени ремонтни дейности, но все пак, когато някой нещо пропадне, защото има и такива случаи, разбира се, след ВИК, фирмата изпълнител бива привиквана и бива правен повторен ремонт. Добре, благодаря ви. Аз изброих 12 милиона плюс още 6 милиона общински заем. Около почти 20 милиона ли ще се получат? Плюс имайте предвид и комунални дейности. Бюджетът още 4 милиона са там. Така че числото е, мисля, че нормално за нашия град. Ами обещание, община Русе да обърне внимание на ремонта на тези тротуари и на други тротуари, които имат нужда, и разбира се на улиците след водния проект, който трябва да приключи до няколко седмици, 3-4 седмици. Романе, благодаря ти. Гледам това пряко включване и си мисля как спонтанно възникна тази тема като проблемна за големите корени, на големите дървета, които разместват тротуарните плочки. Но се чудя. Чудим се как да се справим с тези корени, а ние не можем колите да свалим от тротуарите и да ги махнем оттам, за да може да минават не само майки с колички, но и всичко живо. С корените сме тръгнали да се борим, но то общо взето проблемите са толкова и такива, че да се чуди човек откъде да ги подхване. Благодаря ти още веднъж, Романе. Продължаваме с още един проблем, за който вие ни сигнализирахте.